В момента повечето биткоини, които се продават, се продават на загуба. Значи, Glassnode са пуснали нов репорт за биткоин. В момента повечето продажби на биткоин са на загуба. В същото време 75% от съществуващия supply се държи от холдерите. Значи, биткоин мрежата в момента сетълва около 5 милиарда долара на ден. В сравнение с 15 милиарда долара по време на най-високите цени през 2021 година. То хубаво, тогава сме били на двойна цена, така че тия 5 милиарда аз би ги умножил по 2, значи все едно става 10 милиарда в момента. Сетълва, пък преди това са били 15 милиарда. Еми, окей. Та повечето коини, които в момента се движат на загуба. Между другото, аз също си изместих коините. В смисъл, смених private key, добавих там multisig, добавих не знам с какво хиляда неща направих. Съответно, мисълта ми беше, че как се казва? Чуда се дали съм влизам в тази статистика. Дали не ме вкарват в списъка от хората, които продават или наистина проверяват само до екшенджове депозираните койни. Не знам, защото аз като пренесли някакви койни сега, не въпреки, че те пък са стояли на стария адрес на много по-ниска цена. Но както е, мислям, беше всяко движение по блокчейна, нали, влиза в тия статистики. Включително и хора, които реално си местят койните от своя адрес на своя адрес, които да, съгласен съм, са значително по-малко набро, отколкото транзакции, които са просто за продажба. Следващата сапорт бил около 26 500, аз там нищо не виждам, но окей. 30% от биткоин, които са в момента в активна циркулация, имат нереализирани такива загуби, което означава, че една трета от тях са били закупени на цени над 30 000 долара и цената за първи път е на 30 000 долара през януари месец тази година. Така че това са short-term holders, хора, които имат отскоро криптовалути, отскоро имат биткоин. Докато дългосрочните хора, които държат отдавна крипто, от миналата година, от по-миналата, от по-по-миналата и така нататък, са си окей. Дори да са закупили няколко коина близко до върха, според Glassnode в момента 75% от циркулиращия supply, от които 92% са на печалба, се държат, нали, от дългосрочните инвеститори. Тие, които държат отдавна, имат крипто. Та точно това е малко по-рано, дето говори, че новите хора в крипто са в пъти повече от старите хора в крипто и съответно новите хора в крипто, които как да кажа, нямат опит, които в момента са на червено и така нататък. Те като бройка хора са много, но като капитал са по-малко. Защото, нали, 75% от коините се държат от дългосрочни инвеститори, които държат коините поне от една година, поне. А в същото време, защото там са включили 2 години, 3 години, 5 години и така нататък. А в същото време, такова. И тези хора, нали, са на печала. Значи 75% от хората в момента са на печала. 25% са на червен. Липсата на ликвидност може да изпрати цената нагоре. Аха, и тук, нали, това, което говорят е, че исторически погледнато, такова движение нагоре се е стигало, когато 65% от коините се държат от дългосрочни инвеститори, което 2013 година, 75% се държат от такива дългосрочни инвеститори, които са 2017 година, или 80%, което 2020 година.